Здравейте на всички, аз съм Нол Тенкс и добре дошли в четвъртия май епизод на The Evil Within The Executioner, драги зрители. От това, което разбрах от вашите коментари, май сме стигнали почти до края в предния епизод. Но за съжаление не можахме да довършим играта, което ще рече, че най-вероятно това ще бъде последния епизод. Но да видим. Да видим как ще се справим и какво ще стане. О, тук ли се преместихме? Ай, трябваше тук да идва. Виж, сега ще поубием малко. Да загреме малко. Малко загрявка. Какво остава, бе, Дунди? Всичко наред ли? Дунди, в стената ли ще влизам? Много секси, секси дупа имаме. Тук имаме хилче. Взимаме го. Става много приятно. Откъде са следващите красавци? Здравей, красавец! О, аз съм пак на български. Айде, екзекюшн се събре. Айде га, моите момче. Тук кой... тази симпатична дама ни чака. Постана! О, май се взриви това. О, ме да. Имаше май някакъв такъв, който се взриви и се взриви в нас. Кофта тръп. Добре, бе. Няма ли как го гутнем в това? Не. Чаят само да не се надуе някакъв тук. Да, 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 да. А, дега. О, тук имаме Хелериньо. Правим го. Красавец с пирсингите ли остана? А, така, моето момче, ела друга. Да. Само ли да замахваш тази коса, печага? Чакайте да го екзекутираме това. Да не стане... тежкото за... бърхване. Оу! Оу! Добре, събрахме такова още 2-3 лева. За да си купим гащи от магазина. Но сега не трябва да съберем... още. Добре. Аз ще си почна аз директно мисиката. То защо не го убиваме? Остава. Добре. Обикнем. Давай, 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 давай. Бързо. Екзекуции. Екзекуции на екзекюшенера. Той опичава го пратихме някъде друга. Чайте сега, че той ще се надуе. О, не. Къде имаме стол? Ела тук, бе. А, така. Тук има и кръвчици. Още ти ли имам? Още батки. Само не замаквай, печага. Само не дай да замакваш. Дай тук парите и да си ходим. Добре, чакайте сега. Къде бяхме ние тук сега? Какво трябваше да направим? Да, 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 точно така. Това е правилният път. Сега отиваме обратно там. За да се опитаме да завършим играта. Това, което също ми казаха някои от вас е, че... трябва да използваме тия шалтерчета. Трябва да използваме тия шалтерчета за... да убиеме сестрала на Рурик, реално, която ни гони. Добре, това мога да го скипнем вече. Нали така? Виждали сме го. Няма нищо страшно. И да хлуваме тук. Ооо, yes, baby. Не мисля, че ще успеем да го вземем от първия път. Тоест да го
убием от първия път, защото вече позабравих схемите какви бяха. Но ще се постараме. Първи, втори, трети, пети, когато дойде. Имаме и тук кръвчица, ние идваме на пълна кръв, което е мега найс. Тук ли се появяваше почагата? Ударим два пъти ли? Дали достатъчно пъти ли ме удари? Бум! Аз помня, че миналия път имахме някакви изчисления правих за това колко пъти ще ме удари и какво ще стане. Но да видим. Не става лошо за момент. Къде е сама някак? О, ето го. Как е, беби? Добре. Чайте да пробваме някакво върху. О, този път ни насоли жесток. Така. Къде е, къде е, къде е това? Къде е сейфа, бе? Бърз, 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 бърз. Чакайте, какво направих? Сега ще го ботнем е тук обаче. За да... Добре, какво стана? Аз мисля, че съм го взел. Ще го ботнем е тук. За да мога да взема кръвта. Е тук. Всичко стана много бързо. Почваме да го разбиваме то сейф. Чакайте сега, къде е кръвта? Къде беше кръвта, бе? О, мага. Къде ще взема кръвта, бе? Буп. Добре. Добре. Трой! Така, това върви зад нас, това върви зад нас. Тук кръвта липсва вече, за съжаление. Къде е? О, бога. Къде има шалтърче да го дръпнем това, бе? Шалтърчетата липсват изцяло вече. Е, как да го спра това? Просто трябва да бягаме явно. Ай, тук, бе. О! Да, аз съм на едно кръв, пичага. Чакай, пичага. Къде е кръвта, цада? Но да се появи кръвта. Омга, драги зрители, кръвта е тук. Кръвта е тук. Идвам за тебе, бебче. Айде, къде си, словен батко? Ела тук, бе. Ела тук, бе. Ела тук, казах, бе. Мале, много демидж ни прави. Мале, отмираме. Оу! Взех ли ти си еферини от опичага на едно кръв съм, разбираш ли? Айде! Две сейфове повече в главата. Да видим какво става. Дъщеря ни? Това сигурно беше дъщеря ни, която се чуди да тича. Какви сте стъпки тук, бе? Та... Не е боса, а стъпките изглеждаха като от някой, който е бос. What the fuck, man? А това сме ние, The Executioner-а тук. И ние ли сме в това? И това е дъщеря ни.
Нищо не чувствам, че съмнително ще се случи. Final Research Report. Successful released from STEM. Бррррр. Добре. Свършихме ли го? Ооо, драги зрители, това беше третото и последно, поне за момента, DLC на Devil Within, The Executioner, Executive Producer, Шинджи Миками. Голямо име е това. Голяма батка е Шинджи Миками. Еми, драги зрители, надявам се, че ви е било приятно. Надявам се, че сте се забавлявали с мен. Два пъти сме умрели. И да видим нещо, че ни даде ли? Clear Bones. Някакъв меч взехме. Имаме някакъв Sebastian Battle Room. Final execution chamber has been added to the patient ward of the manor basement. Добре, сейваме. Та, драги зрители, това ще бъде всичко. Кратко епизод ще стана, но това е. Ако някой ден излезне пак някакво DLC, сигурно ще се забъркаме, тъй като The Evil Within ми е доста приятна. Ако ви е харесало видеото, скажете лайк, ако искате да гледате още много клипове, не забравяйте да се абонирате. Това беше всичко от мен. Чао, чао!